Кризата притисна сериозно водните дружества в страната и те предприеха рестриктивни мерки срещу своите длъжници. От няколко седмици ВиК Хасково масово прекъсва водоснабдяването на клиентите си, които не са плащали повече от 2 сметки. Поредната акция е насочена срещу ромската махала в града. Само от ромската махала в Хасково ВиК има да събира 750 хиляди лева. Това са задължения, трупани години наред. Ръководството на дружеството нееднократно се е опитвало да накара длъжниците да платят. Не може с години да не плащате, да стоите, защото ние електроенергия трябва да плащаме и наши не спрат помпите. Затова тази вода трябва да се плаща. Непрекъснатите напомнения обаче не помагат и на ход е багерът. Рекордьор по неплатени сметки в квартала е семейството на 65-годишната Фатме. За последните 18 години те са натрупали над 2400 лева за вода. Не мога да събирам. Никой не работи на пенсия болна. Ако имам, ще давам. Ако нямам, ко давам. Ромите са категорични, че спирането на водата ще доведе до проблеми в махалата. Без вода не може. Болест ще има. Цялата махала ще има болест, ще заразят и българите. И всичките ще заразят. Рестриктивните мерки обаче дават ефект. Само за няколко дни след старта на акцията в касите на ВиК вече са постъпили десетки хиляди левове от натрупаните през годините борчове.